Ето че отново е време за минутите по икономика на Евронюс България. Ще направим един поглед на имотите по света и у нас. Охлажда ли се жилищният пазар в Европа? Какво ни очаква в България? Можем ли да говорим за корекция на цените и ще се вдигнат ли лихвите по ипотечните заеми? При нас е Иван Козаров от Arco Real Estate. Здравейте, добре дошли. Здравейте, благодаря за поканата. Нека започнем с света и по-конкретно с Северна Европа и с Великобритания. Охлажда ли се там пазарът на имотите? Да, там действително наблюдаваме една така леко охлаждане на пазара на недвижими имоти. То е продиктовано най-вече от ситуацията по промените на основния лихвен процент по ипотечното кредитиране. Всички виждаме и знаем, то започна от Щатите, след това се премести в Европа. Неминуемо сигурно някога ще дойде и в България. То е корекция по лихвения процент по ипотечното кредит. Вече няколко пъти се случи и дори така, там вече средния лихвен процент е около 4-4,5% по ипотечното кредитиране, което неминуемо води до промяна в нагласата на купувачите. Говорим за охлаждане на пазара на имотите в Северна Европа и в Великобритания, но в същото време има един клас от имоти, които сякаш запазват интерес към себе си. Говоря за луксозните имоти. Това така ли е действително и какво значи това за България? Има ли подобна тенденция у нас? Да, действително луксозният сегмент, ние в бизнеса си имаме и такъв израз, за луксозния сегмент обикновено няма криза. Той се дължи най-вече от аудиторията, която купува такива имоти, защото вижте, то е много просто. При промяна от близо един пункт в ипотечното кредитиране, при така по-скъпи имоти, разликата в ежемесечната вноска, например, ако се купува с кредит, би била, например, в рамките на около 1000 лева. За хората, които купуват подобни имоти, 1000 лева не променят до така степен месечния бюджет, които, нали, да го затрудни, за да не могат, нали, да посрещат техните нужди. В по-низкия сегмент, където ние наблюдаваме охлаждане, както в Европа, така и в България и така повече предпазливо сред купувачите, там разликата е осезаема, защото хората, купувайки по-ефтини, така да го кажа, имоти, те за тях влияе този един пункт в ипотечното кредитиране, защото им натоварва ежемесечния бюджет. Тук може би трябва да отворим темата. Къде са всъщност луксозните имоти? В България, по морето, в големите градове, в столицата, в местата извън нея? Най-често те са, най-масово са концентрирани в столицата. Тук говорим за централните райони и покрайните на столицата, като фокуса е къщи и апартаменти. По морето има определени локации, които има така луксозни селища, както и около някои от основните градове, но генерално концентрацията е в столицата. Тоест, говорим за луксозни имоти и представяме си основно столицата. Точно така. Да поговорим за COVID и за наемите. Какво се случи? Наемите беше сегмента, който COVID повлия най-негативно върху тях от 2021 година насам. Тъй като, знаете, голям процент от сегмента на наеми, той се... виждаше се от средно... голяма част от сегмента на наеми се виждаше от краткосрочните наеми, тип Booking, Airbnb и подобни платформи, които следствие на COVID-рестрикциите и ограничаване на пътуването, хората спряха да наемат подобни имоти. Тогава такива имоти излезнаха обратно на пазара на сегмента на наем и се отдадаха дългосрочно под наем, т.е. по стандартния начин, което пренасити пазара с наеми, т.е. стана огромно предлагането, а пък от своя страна търсеното намаля драстично поради една основна причина. Наймателите се върнаха по своите родни места. Точно така. Хората се върнаха по своите родни места. Голяма част от бизнесите осъзнаха, че може home office не важи само за IT сектора, могат много други индустрии и сфери да практикуват по този начин бизнеса си, и то работи. И тогава много голям процент от имотите се освободиха, защото хората предпочитаха да отидат в родните места или дори те се преориентираха в крайградските части. Това беше голям катализатор, между другото, по тази линия да се засили интерес около градовете за селски имоти, къщи с двор, с по-големи пространства, които доведе, нали, до спад в наймите, но голям интерес към подобен тип имоти. Говорихме си за хибридния модел на работа и за home office. Това означава ли, че може би офис пространствата и офис имотите са пострадали? В последните 3 години, да, действително това беше част от нашия бизнес, който претърпя най-голям колапс, тъй като голяма част от офисите се освободиха. Голяма част от основните играчи в наемането на офиса, IT фирмите, които имаха големи площи и държаха луксозните офис гради с така най-висок клас,
Те освободиха големите си офиси да задържат по-малък офис. Осъзнаха, че бизнесът им, изнасяйки се в хоум офис, не им трябват толкова много работни места. Им трябва най-вече зали за срещи и някаква възможност за провеждане на нещо на живо, но то не на ежедневна база. Така че това е сегмента, който рязко повлия заради тази причина за освобождане на големи офис площи. От своя страна наемодателите се наложи да само и само да си запазят наемателите, да редуцират цените, да направят жестове като гратисен период и прочее. И беше така частта от нашия бизнес, която до средата на миналата година, чак тогава започна да се възстановява, и то най-вече, защото част от фирмите вече започнаха да се връщат към нормален режим на работа и пак да се ориентират към офис средата. В предварителният разговор си говорихме за проблемите с веригите на доставки и с високите цени на материалите. Тези проблеми изчистиха ли се? Ами да кажем, че до някаква степен в момента има вече някаква нормализация на цените на материалите и не е толкова нестабилен този сегмент, т.е. може да се прави някакво прогнозиране, но да, действително цялата минала година от началото, дори от края на по-миналата година, ние бяхме свидетели на една доста сериозна нестабилност в цените и така голяма динамика в цените на суровините и строителните материали, които буквално за седмици и дни се променяха с по 20-30-40%. Сега сме свидетели на нормализиране на цената на строителните материали и някаква прогнозност в доставките, защото преди не беше ясно ще дойде ли, няма ли да дойде, или кога ще дойде въпросната суровина, и се спекулираше до някаква степен точно с тези причини, за да се разбира се някаква икономическа изгода на определени предприемачи. Тоест, ако говорим сега за нормализация, можем ли да очакваме тогава имоти, които не поскъпват толкова много, или по-евтини имоти дори? Да, категорично смятам, че в момента пазара на недвижими имоти в България и в столицата, разбира се, като един от основните двигатели въобще на пазара на недвижими имоти в страната, че ще сме свидетели на нормализация на цените, че няма да има такива ръстове, които ние видяхме миналата година по това време. В интерес на истината, това беше ненормалното, че точно пролетта миналата година бяхме свидетели на една така ръстове, на, особено на завършени апартаменти и на стари жилища, с двуцифрени числа за рамките на няколко месеца. В момента смятам, че има едно охлаждане на пазара до толкова, доколкото да влезнат в една равнина цените и да няма някакви драстични промени. Казвате да влязат в равнина цените, това обаче мисля, че не загатва корекция, например 10% надолу. Корекция ще има на цените на надценените имоти и на тези имоти, която миналата година по това време най-вече тук визирам завършени имоти, панелни жилища, ЕПК жилища, които неоправдано им се дигна цената многократно за последната една година. В проекти, касаещи ново строителство, бъдещи проекти, при тях не се очаква някаква сериозна промяна в цените, защото, както коментирахме и за цената на строителните материали, това, че се нормализирала, тя не означава, че се е върнала на нивата от 2020 година, например. По-скоро не се очаква някакви бъдещи ръстове, както бяха в миналата година. Така че, да, корекция на цените може да има на надценените имоти и е редно да има на такива имоти, на имоти, които са необосновано висока цена, но на всички останали имоти по-скоро очаквам да се запазят на тези нива, които са в момента, или разликата да бъде наистина в рамките на 3-4%. Вървим към края на нашия разговор и тук трябва да поговорим и за кредитирането. Можем ли да очакваме охлаждане на пазарът на имоти, по-малко покупки, по-малко сделки, от гледна точка на това, че прогнозите са лихвата по ипотечните кредити да скочи до 3,5%? То действително, всъщност, ние последното 3 месеца на миналата година по официални данни на Националния статистически институт и на Агенция по вписванията регистрираме по-малко сделки. То вече това е факт като количество. Сега, реално няма в момента някаква сериозна корекция по основния лихвен процент по ипотечното кредитиране. Все още нивата се запазват на миналогодишните и на доста сходни. Сега в цял свят това нещо се случва. Неминуемо рано или късно ще дойде в България. Рано или късно някакъв времеви хоризонт, когато да го очакваме? Ами, аз не мога да направя прогноза кога БНБ и съответно банките в България ще направят подобна промяна, защото това нещо го коментираме, мисля, че по медиите го наблюдаваме, може вече над година и половина, как следващия месец вече ще има промяна в основния лихвен процент. Това все още не е факт. Но то ще се случи, защото насякъде се случва.
А доколко това ще повлияе на пазара на недвижими имоти, дори един среден процент от 3,5 по ипотечното кредитиране, не смятам, че това ще е толкова драматично и ще окаже влияние да намалеят така двуцифрено броя на сделките, защото чисто номинално средният кредит, например за столицата, е около 100 000 евро. При кредит около 100 000 евро, при близо един пункт разлика от сегашните условия, средномесечната вноска се увеличава с около 80-90 лева. Тоест не е някаква драматична вноската, за която да натовари до такава степен потребителя, който, нали, да се откаже от покупката на имот. А има и нещо много така съществено. Българина все още масово купува имот за жилищни нужди. Когато човек купува за жилищни нужди, той има нужда от този имот. То не е просто инвестиционна, нали, цел, с цел някаква спекула и изкарване на пари. Той трябва да живее някъде и е склонен, нали, да плати повече, ако обстоятелствата го предразполагат и го налагат. Тук слагаме точка на нашия разговор. При нас беше Иван Козаров, а вие останете с нас, защото започва нашата рубрика «Бизнес новините». Нови повишения на лихвите. Европейската централна банка обяви в четвъртък, че ще повдигне трите си основни лихвени процента с нови 50 базисни пункта. Мотивите за решението са перспективите инфлацията да остане на високи нива за още дълго време. Новото повишение на лихвите обаче идва в момент, когато финансовите пазари минават през турбуленция и страхове от глобална банкова криза. Това е третото поредно увеличение на лихвите с 50 базисни пункта и лихвите в еврозоната вече достигнаха най-високите си нива от края на 2008 година. Апел към руският бизнес. Руският финансов министър Антон Силуанов призова бизнеса да не пести пари. Изказването му е в контекста на новия еднократен данък, който едрия бизнес в Руската федерация трябва да плати. Облагането е еднократно и целта му е да се наберат нови 4 милиарда долара, с които да се смекчат икономическите последици и трудности за Кремъл след санкциите поради войната в Украина. Според предварителния план, парите от еднократните плащания на бизнеса ще отидат за инфраструктура, социални разходи и в крайна сметка ще се върнат на предприемачите, или поне така твърди руският финансов министър. От Министерството на финансите в Руската федерация поясняват, че петролните, газовите и въглишните компании, секторът на малките и средни предприятия и компаниите с печалби под 1 милиард рубли няма да плащат тази вноска, но изключения няма да има за банките. Добри новини за Credit Suisse. Заем от 50 милиарда франка, толкова планира да получи Credit Suisse от швейцарската централна банка в опит да изкупи обратно свой дълг и да повиши своята ликвидност, след като акциите на банката се сринаха. От своя страна, швейцарските власти в сряда заявиха, че Credit Suisse отговаря на изискванията за капитал и ликвидност, наложени на системно важни банки, и че кредитната институция може да получи достъп до ликвидност от Централната банка, в случай че е необходимо. Реакциите на пазарите към тази информация не закъсняха и до ранния следобед в четвъртък акциите на Credit Suisse бяха нагоре с цели 20%, но все още под нивата си преди започването на разпродажбите.